Мислите си, че динозаврите са изчезнали преди 65 милиона години. Грешите. Един от тях все още се разхожда в горите на Австралия и Нова Гвинея. Запознайте се с казуара. Птицата, която държи официалния рекорд на Гинес за най-опасното пернато на планетата. Погледнете го. Висок е близо 2 метра, тежи над 70 кг и има очи на истински хищник. На главата си носи огромен шлем от твърд кератин, с който буквално цепи гъстата джунгла, докато тича със скорост от 50 км в час. А синият му неонов врат не е просто украса. Това е предупредителен знак. Но истинският кошмар се крие в краката му. Казуарът е въоръжен с 12 см нокът, остър като кинжал, на всеки от вътрешните си пръсти. Когато е застрашен, той не кълве. Той скача във въздуха и нанася брутален ритник с двата крака едновременно. Този удар е достатъчно силен, за да разпори човек или голямо куче с едно единствено движение. А ако се окажете в неговата територия, първо ще го усетите преди да го видите. Казуарът общува чрез ултраниски честоти. Това е звук, който не просто чувате. Вие буквално усещате как вибрира в гръдния ви кош. Точно както във филма Джурасик Парк. Изглежда като велоцираптор, звучи като чудовище и е въоръжен с истински кинжали. Ако някога срещнете тази птица, просто бавно се отдръпнете.